Здравейте, това е първият клип. И в този клип ще ви покажа света. Това е моят приятел Кико Дона БГ. Здравейте. И да почваме. Значи, първо ще почваме от твоята къща. Това е другата къща. Така. Окей. Фермичка. И тук е за Sugarcane. Да. Хубаво, сега да покажем кучките. Това е долу, брат. Така ли? Да. Ела сега кокошарника. Добре, ето го. Това е великия кокошарник. Внимавай как отваряш. Опа. Това е великия кокошарник. Така. Айде сега е ред да покажем как е вътре. Макар че, да. Айде, иде. Не че много. Добре, това е, ето ги, честете, така. Да, хората ги интересуват. Не, ама да има. Тук е много Да, тук е много прецакано, но както и да е. Аз че казва прецакане. Добре, сега дойде ред за моята къща. И виж ли мой приятел? Да. Добре, така, значи ето ни го порта. И ето е моята къща. Малко тук гръмна крипър, макар е. Малко. Аллах Акбар. И си изгубих уидърско главата, ама нищо. Уидърско главата, да. Така, ето, тук ми е малката фермичка. И тук още е незавършен чест рум. Бах ти грозня. Да, добре. И ето е самата къща. Така, добре. Това е. Ако искаш, Кико може да отиде малко на лов за уидърско глави. Не. Ще отрепим крава в твоя чест. Какво ще... Какво? Добре, ай, ела смен до това. Тъп край, човек, не може да излезна. Да, ай, добре, ела малко да намерим... Искам да си намеря една глава. Това беше клип, в който само ще покажем света, но от другия път ще почнем да оцеляваме. Чакай, мале. Чакам те. Спокойно. Лак. Ето го Гошо. Той си намери приятели. Не. Гошо стана на печене. Това беше в чест на Гошо. Бягай, бе. Сега как? Да ти пусна ли малко? Ето. Айде, ще хистрав. Малко успееш, де. Аз да не успея. Нищо чудно. Алей. Аз успях. Сега би трябва да намерим уидъри. Аз не успях. Чести ли? Къде си? Чакай още малко. Изтърсна. Ти си тук. Много тъмно е, брат. Това ти ли си, бе? Не виждам. Хвърли ми блокчета. Ето. Ух, ти си тъп. Не. Чакай. Давай блокчета. Нямам повече. О, фак. И сега какво правим? Добре. Аз нямам кирка. Ама нарко ме интересува. Добре. Ето. Ай, качи се. Не ви трябва. Използвай чуито, бе, ей. Окей, айди. Сега да намерим... там ще има сигурно. Тук виждам плейс. Ме тъмно, бе. Той на мен е всъщност. Айде, ела да търсиме. Ти с тази сива броня. Ехтем. Ох, моля, кам стресна. О, бой. Фак. Меч. Къвто меч. Дай ми го на мен, аз нямам. Мен ми свърши. О, спасибо. Добре, сега някъде друга да е... Да не изкочиш. Спокойно. Ела. В тази няма нищо. Предно очите да видя нещо. И аз така. Оле, мале. Какво е? Чек да падне. О, тук. Чай, внимай да не го бутнеш. Чакай. В топа. Пак нищо. Чай малко да ми свърши. Магма куп. Нищо не описа. Магма ли? Брат, за теб, бе. Мале, скай ме къче. Гледай някакво...
Нещо са такова, аз мислих, че е пигмен. Не го видях. И май с пигменти, че... Само, ти ми това, че последния път ти го удари. Аз? О, да ти. Аз те бавах, аз те бях го ударил. О, ела нагоре да убием това. Не виждам. Тук... Не, няма да... Няма скачваме. Но съм кьора, бе. Вече е малко, бе. Къде бяхме отишли за това, бе? О, леле! Сетих се, ела. Те избяга, брат. И тук газ има. Да. Гаст ли? О, бягай, бе, човек. Аз ти казвам, нищо не виждам ти. Бягай, бе, мен поне. Ела, тук има два блейза, трябва да ги убием. Чай, че то блейзрод. Ще се запалиха тия блейзове, бе. Блейзрод. Пусна ми блейзрод. Чай. Уоу. Интересно. Защо нямам торчове? Чай, че това ме обстрелваме. Би го аз докато се уидари. Уида скелети. О, аз свършвам, не е интересно. Чай, там има нещо. Това е вещица, май. Каква вещица? Уоу! Виж го! С тиква? Това е нещо интересно. Това май за Хелуин. Да, това е специално за Хелуин. Ами, аз не съм виждал такова не. Yes. И тук тия пигмени. О, аз се връщаме. Добре. И сега, чакай малко. Аз се върнах. Аз ще се пострам. Така. Чакай да... Добре. Чакай. Да да хареса на хората. Как ти да е? Добре. Ела така пред портата. Don't hate. Така сега. И това беше за сега. В другия епизод ще оцеляваме наново и чао. Що влезна, бе?